Здравейте, приятели, в канала Wheeler. Днес ще покажа как да свържете Ubisoft акаунта си с Steam. Отваряме Ubisoft Connect, може да я изтеглите от сайта на Ubisoft. Да, отиваме в Chrome, пишем Ubisoft Connect. Ето я. Можете да я изтеглите, като натиснете този бутон. После отваряме програмата, кликваме на настройки на акаунта, после на друго и тук слагаме отметка да ни напомня за свързване на акаунта следващия път, когато пускам Steam игра. После рестартираме Steam, рестартираме Ubisoft Connect, да, влизаме в Steam. Чакаме да се зареди. След това можете да пробвате да пуснете някоя от игрите и акаунтът ще се свърже с Steam. Това е всичко. С вас бях аз. Харесайте, абонирайте се за канала. Всичко хубаво, успех и чао!